Българското правителство, парламент и президент водят война за унищожение на българския народ като колониални служби, колония България. И затова това знаме обърнато на червено нагоре. И ние обявяваме българския народ, обявява война на това антибългарско, антинародно правителство, на парламент и на президента. Свещена война за унищожение на България. Революция! Чете, до един месец трябва да бъдат изгонени това правителство. Война за унищожение на България! Приятели, независимо колко тук сме днес, независимо колко човека излизаме всяка неделя, милиони са подкрепящите в България и в цял свят. В момента подготвяме, както съобщихме и предната неделя, международна конференция, имаме заявки от около 10 държави. Конференция с цел регистрация на Международна организация на мирните нации, която да разобличи престъпленията на НАТО, извършени срещу човечеството, и с цел нейното разформироване. Преди няколко дни се запознахме с заместник-председателя на Гръцкият комитет за мир, които също се включват. Също така в конференцията ще вземат участие английски журналист, който е попаднал под плен на украинската хунта, който ще свидетелства, който ще покаже лично заснемани кадри от това какво се случва в Донбас. Така че нещата може да стават бавно, но се случват. Не се отчаивайте, ставаме все по-силни и ставаме все повече в цяла Европа. България запали искрата за антинатовски протести в цял свят до Канада. Това не е никак малко, така че ние като народ... Браво! Ние като народ успяваме да извършим мисията, за която сме родени, а това е да извоюваме България зона на мира, Европа зона на мира и съответно планетата Земя зона на мира.